Стига да виж как се дразниш. Хайде! Те ще си играят, ама... Бао, какво става, бе? Ой, какво е те, кученца? Не, бе! Хайде! Стига! Чакай към мен. Не! Не покушавайте. Не покушавайте, не си кусат. Това се е маркира Той е ти. жаден. Куче, не. Ти си много бесен. Страшилище от лиги. Снимаш? Да? Зай, какво правиш? Много си хубав. Боже, боже. Що не се харесва? Женски и мъжки не се бият. Не, кой ти каза? Не е задължително. Мале, гледай го пато. Ау! Това е уността и за пени. Оле, това куче прилича на гъс, човеко. Хайде де, стига си ги дразнил. И зайо, няма бе, защо лаш? Ой! Боже, боже! Кара, кара! Какво става, зайчо? Ей, то пък къде е лош. Прошката. Това ме бах си смешно. Айде, идвай, стига вече си ги дразнил. Той е още малък, тя сигурно е възрастна. Тя ще е голяма. Абе, Маро, ти си много смешен. Абсолютна смешка. Па дойде. Боже, баш. Мале. Ама е това малко си кучи пола, е по-голо. Хайде, тръгвай! Нитко! Хайде! Много миришиш. Откъде ще минаваме? Тук постой. Много миришиш да потенци. Ела да си прибереш телефон. Угаси го.